Иван Алексиев е на 46 години. Завършил е висше образование в Университета по хранителни технологии в Пловдив. По професия е инженер-технолог. Народен представител от парламентарната група на ГЕРБ. Женен с 2 деца. Роден съм в Поморие. Израснал съм тук. Семейството ми е тук. Познавам и обичам родния си край. Като народен представител, Иван Алексиев работи активно за създаването на по-чиста и подредена България. Сред основните му приоритети е създаването на възможности за кметовете за максимално усвояване на средствата от европроекти. ГЕРБ върна вярата на хората, че в България може да има държавност. Ще работя за изграждането на инфраструктурата в новите квартали. Ще направя всичко възможно най-накрая общината да има общ устройствен план. Поморие може и трябва да има целогодишен туристически сезон. Аз съм един от вас. Време е за промяна. Купуването и продаването на гласове е престъпление.